Безгрешни хора няма, и аз не съм. Прекалено много добри направих, а в замяна нищо не получих и нищо не искам. Надявам се поне да се помни какво съм направил, защото не е малко. Не е важно дали се обличаме по последна мода, а какви хора сме. Не е важно дали караме скъпи коли, а има ли човечност в нас. Не е важно колко сме богати, ако поведението ни е ефтино. Няма нищо по-важно от това да си човек. Ако умеем да се радваме на първите снежинки, на изгрева и залеза, на една простичка, на добра дума, на това, че имаме парченце хляб на масата и днес, че децата ни са здрави, че имаме подкрепата на човека до нас, значи имаме всичко. Рано или късно всички ще отидем на едно място. Има ли смисъл от омраза и завист? Не. Не съм лош човек, напротив, прекалено съм добър и често си патя, но както и да е, това съм аз.